Привет на всички! Моето име е Мартин Иванов и ако гледате това филмче, сигурно държите в ръцете си новата ми книга Звуци от тишината. Сега се намирате на главата 1, 2, 3, бум, 4 и разглеждате упражнението, което е свързано с тази глава. Целта на това филмче е да ви покажа нагледно какво представлява това упражнение и как може да го изпълните. Ще представя по-отделно всяка една от стъпките, те са 6 стъпки, а после ще изсвиря цялото упражнение от началото до края, без да спирам. И така, стъпка номер 1. Седнете удобно на стол, поставете краката си здраво на земята, но също време трябва да се чувствате комфортно и да бъдете релаксирани. Поставете двете си ръце на бедрата на двата крака и поемете дълбоко въздух. Задръжте и дишите дълбоко. Гърбът трябва да бъде изправен. Стъпка номер 2. Започнете да броите на глас от 1 до 4, като установите едно темпо, тези 4 цифри. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Темпото трябва да бъде удобно за вас и не трябва нито да забавяте, нито да избързвате. Стъпка номер 3. Прибавете десния и левия крак към броенето, като десният крак пада на 1, левият на 2, след това десният на 3 и левият на цифричката 4. Ударът в земята трябва да бъде направен от пръстите, като петите ви са залепени за пода. Трябва да се синхронизира всеки удар за всяка една цифричка. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Стъпка номер 4. Спрете да болите на глас, като краката продължават да се движат ценно. Ходите, но седнали. Стъпка номер 5. Постепенно спрете да мислите за краката си. Когато ходите по улицата, вие не мислите за десен ляв крак. Просто вървите. С тази нова стъпка ще прибавим и дясната ръка, която ще трябва да прави по 2 удара за всяка една цифричка. Тези 2 удара трябва да бъдат равни и равно нанесени в пространството. Ако правим по 2 удара за 4 цифрички, ще имаме общо 8 удара. Тези 8 удара трябва да бъдат синхронизирани с движението на краката. И така отиваме към последната 6-та стъпка, която вече сме освоили синхронизацията между двата крака и дясната ръка. Трябва и тях да игнорираме и да насочим вниманието си към лявата ръка. С лявата ръка ще трябва да направим удара бум. И той е на цифричката 4.
в този крайен етап на упражнението трябва да имаме синхронизация на четирите крайника, като четирите крайника правят различни удари. Пак да повторя, краката десния на 1, левия на 2, десния на 3, левия на 4, дясната ръка прави по 2 удара на всяка една цифричка, а лявата ръка трябва да направи само един акцентиран удар на 4. Това е ударът бум. И... Сега ще изпълня цялото упражнение от първата до последната стъпка, от 1 до 6, без да спирам. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Това беше упражнението, което е съпъсваща част от главата 1, 2, 3, бум, 4. Вие може да практикувате всяка една стъпка по-отделно, докато се чувствате комфортно с нея и след това да ги съедините в едно общо упражнение, т.е. да протича от началото до края, без да спирате. Много важно нещо е да изпълнявате този ритъм без никакво усилие. Ритъмът трябва да се лее свободно и спокойно. Пожелавам ви приятни минути и мигове с моята книга „Звуци от тишината“.